Вижте само как се е излегнала тази котка. Излегнала се тук на земята в горещината. Нашия котараки той ляга на земята. Така. Като му е горещо. Голяма жега. А така, мяу, мяу. Не знам дали ще позволи да я погаля. Тя май се стресна. Като чут някаква кола, че пали. Много сладко се е излегнала. Отблизо да я снимам. Изтощена е от тази годищина. Има си паничка с вода. Някой я е сложил да си пива. Ще позволи ли да я погаля? Позволява. По главата. И по главата й харесва долу. Каква хубава котка. Щом надига уши така, значи и харесва.